Идеята за руско нападение на Европа е пълна глупост. Това заяви руският президент Владимир Путин в изказване пред военните леци в град Торжок по време на едно посещение на базата, където те се подготвят. И естествено, при разговор с журналисти там имаше доста интересни послания, свързани с отношенията с Европа и Запада и възможността евентуално да се стигне до мир. Странно е, че Русия отново започна да отправя послания за подобряване на отношението при условие, че през последните дни, особено след терористичния акт в Крокус, Сити Хол, нещата изглеждаха точно по обратния начин. Днес ще говорим за това какво разказа Путин, каква е гледната му точка и защо така се променя руската позиция. Независимо, че те включиха като страни, които са обвинени като поръчители за терористичното нападение в Подмосковието, не само Украина, но и Съединените щати и Великобритания. Освен това, имаме и една интересна реакция на германския канцлер Шолц, който говори за възможностите за мир в Украина. Там нещата са горе-долу както са били винаги, но той сподели интересни наблюдения. За всичко това ще говорим в днешното видео. Иначе, в световен мащаб трябва да ви кажа, че в момента се развиват много интересни събития в Латинска Америка и очаквайте съвсем скоро едно видео по темата, защото там в много държави има сериозни размествания. Рязко се влушиха отношенията между Колумбия и Аржентина, нещо, което не се очакваше. Освен това, френският президент Макрон е в Бразилия има протести в Куба, въобще всичко там в Рикипи, наистина много теми са, ще се опитаме да направим едно обзорно видео в близките дни, ако искате да гледате повече такива неща, се абонирайте за канала ни, за да можете да ги виждате веднага, когато излезат и си слагайте камбанка, защото това ще ви е начина да ви извести YouTube в момента, в който пуснем ново видео, а знаете, че ние пускаме всеки ден. Сега връщаме се към темата, с която започнахме, за това какво каза Путин за евентуалното нападение на Русия към Европа. Знаете, че тази тема се развива изключително активно от европейските политици през последните месеци. И за да разберете точно какво имаше предвид, ще ви цитирам изказването му, точно както бе направено. САЩ се страхуват от голяма и силна Русия. Ние нямаме никакви агресивни намерения към тези държави. Пълна глупост е идеята, че ще нападнем други държави като Полша при Балтика. Освен това плашат и чехите. Абсолютни измишлотини. Това е поредният начин да излъжат своето население, да им наложат допълнителни разходи и да ги накарат да поемат това ново економическо бреме. Забелязвате в каква посока вървят съжденията на Владимир Путин. Това до голяма степен са думи, с които той се опитва да покаже на своето общество, че Русия няма сериозни. Агресивни намерения, защото, както сами разбирате, в момента хората са се обединили около идеята за войната в Украина, за нейното спечелване. Още повече след последните събития, наистина мисленето на хората стана още по-единно в страната и ми се струва, че от тук нататък вече по темата за Украина няма да видим различни оценки, но естествено идеята за война с Европа изглежда напълно необоснована при условие, че естествено Европа не започне някакви действия в тая посока. И тук трябва да имаме предвид, че в Русия предлагат този вариант. Руското правителство опитва да се покаже като миролюбивия геополитически играч, като страната, която се опитва да защитава своите интереси, но няма агресивни намерения към останалия свят. И тук ще видите по-нататъка в изказванията на руския президент как точно балансира по тази линия. Тоест, ето, ние не сме. Насочени срещу Европа, но Европа се опитва да ни удари, което има своите основания в много отношения, но също времено не трябва да забравяме, че все пак Руската федерация започна активните бойни действия срещу Украина. Което не означава, че конфликта в Украина е започнал тогава. Знаете много добре моята теза, че конфликта започна през 2014 година като гражданска война и после прерасна в между... междудържавна, но за това прерастване в междудържавен конфликт основна роля изигра Русия. И сега тук ще продължим към това, което говори Путин, за да разберете как се движат неговите идеи и как вижда евентуално бъдещите отношения. А, между другото, той винаги търси историческата обосновка на своите позиции и в този случай, въпреки, че не бе голямо и дълго изказването, отново се обърна към историята, като каза, че ако след разпада на Съветския съюз бе изградена една обща система за сигурност и гаранции в Европа, в никакъв случай нямаше да се стигне до войната в Украина. С това твърдение съм абсолютно съгласен. Защото след разпада на Съветския съюз, Русия бе готова да се включи във всички структури за сигурност на западния свят. Русия участваше в специален съвет с НАТО, Русия участваше в Организацията за да сигурност и сътрудничество в Европа, да не говорим, че реално погледнато тя е създадена по идея, идваща от Съветския съюз. В общи линии всичко това не трябва да се забравя, за да сме наясно докъде сме стигнали в момента. Просто през 90-те години и началото на новото хилядолетие в Вашингтон и голяма част от политиците в Западна Европа смятаха, че те са победителите в Студената война и като победители в Студената война съответно се опитаха да вземат а, каквото могат естествено, привлякоха Източна Европа. Сега какво точно се случи с Източна Европа е друга тема. Доколко можем да твърдим, че в момента източноевропейските държави са с напълно самостоятелна външна политика. Сами разбирате, че в някои случаи това е доста спорно. Но, те или иначе, това, което виждаме, е, че в момента идеята за обща Система за сигурност в Европа вече се провали напълно. И това е свързано и с войните в Югославия, и с всичките следващи конфликти, които в крайна сметка бяха преди всичко провокирани от западния свят. Русия реагираше, бих казал, доста вяло дълго време. Но това, което се получи е, че ето сега Владимир Путин може да заяви нещо такова и. На западните политици ще им е доста трудно да го оборят в такъв един момент, когато се говори за история. Нямам предвид там интервюто му пред тъкар Карлсън, което <тъкъл> тръгна от динозаврите, но в този случай абсолютно правилен довод. Другото, което той обаче изкарва на база на тези исторически заявления че сега ние защитаваме нашите хора които живеят на наши исторически територии за мен ето това е един от опасните Елементи, които забелязваме в момента. И поради тази причина се явяват всички исторически тези в почти всяко изказване на руския президент. Тоест, той започва да говори за това, че Русия има свои исторически сфери на интерес и съответно се опитват да вървят в тая посока. Между другото, през изминалите дни имаше изказване на руският патриарх Кирил, който каза, че трябва да се върнат към концепцията за триединството на руския народ, за белорусите, великорусите и малорусите, Тоест, концепцията за това, че руския народ се състои от три отделни части и те са обединени в едно цяло, което отново говори в тая посока, т.е. Определено Русия преразглежда включително идеологическата основа на своята държавност и това създава възможност за териториалните претенции, които те. В момента имат и трябва да сме наясно, че няма да има никакъв вариант за отказване от тези завзети територии, които в момента са превзели. А вероятно те първа ще има и такива, които ще бъдат превзети през евентуални бъдещи бойни действия. Зависи, естествено, как ще се подготвят украинците за по-топлите месеци. И тук се връщаме към изказването на Путин пред военните леци, в което той заяви, че въобще не се съмнява, че ще изпълнят задачите на специалната военна операция, т.е. на войната, която започнаха. В момента е важното да сме наясно какви са задачите, и ние това нещо го говорихме. След изборите излезе поредното изявление на Владимир Путин, в което той каза, че трябва да има. Една зона за сигурност на територията на Украина. И това вече ще бъде безспорно включено в задачите на тяхната война. Съответно, можем да очакваме ескалацията, но те първо ще видим как ще се развият събитията в тази посока и дали ще бъдат успешни руските намерения. За сега като че ли това, което виждаме по фронта, по-скоро говори, че те наистина имат възможности да постигнат това, което са заложили като основни цели. По-нататък обаче се стигна отново до промяна на изказването, като той заяви, че Русия няма никакво намерение да воюва с НАТО и че разликата в военните разходи на Алианса и Руската федерация е много голяма и съвсем ясна и цитира конкретни числа. Той заяви: Само за 2022 година САЩ са изхарчили за военни цели 811 милиарда долара, а Руската федерация едва 72 милиарда. Наистина, ако погледнем от тази гледна точка определено възможностите на целия блок на НАТО са пъти по-големи от руските. Естествено, зависи как биха се получили нещата, ако Съединените щати имат малко по-специфично отношение към Алианса доста знаете, че говорихме по темата за позициите на Тръмп към НАТО, но това, което се вижда при последните му изказвания, че той направи сравнително ясен завой и вече не говори за някакви опити за прекратяване на сътрудничеството в организацията, а по-скоро за това, че Съединените щати повече няма да бъдат финансов донор а ще се търси да има някаква реципрочност, нали, знаете, за процентите за военни разходи. Така че там ще видим как ще се развият събитията, но те или иначе позицията на руския президент е, че към момента Русия няма намерение да воюва с НАТО, но тук отново се появи следващия исторически аргумент, т.е. ето, ние няма да воюваме с НАТО, обаче Русия никога не се е движила към границите на НАТО, а нещата станаха точно обратно, заяви той. Тоест, той обвинява държавите от Запада, че започнаха разширяването на Алианса, което сами знаете, че е истина и по този начин. Руската федерация започна да изпада в ситуация, в която определено може да се чувства застрашена от гледна точка на разширяването на НАТО. И всъщност това е един от големите проблеми, свързани с Украина и с Грузия. Предложението, което дойде по време на управлението на. Джордж Буш младши за включването на двете държави в Альянса и съответно в последвата реакция на Руската Федерация, като от тази гледна точка наистина не мога да кажа, че руският президент прави някаква грешна интерпретация на историческите събития. Естествено, завърта ги така, че да са му максимално полезни, но за мен като историк Нещата изглеждат по този начин, както Путин ги е казал в този случай. Естествено, напълно трябва да сте наясно, че тук процесът е двустранен, защото ако се замислим за това, защо България влезе в НАТО, трябва да сме наясно, че България се оказа в ситуация, в която нямаше стратегически съюз, в който да участва. И съответно, тъй като Русия в този момент не полагаше никакви усилия за да поддържа бившите си съюзници, нашата политическа класа, естествено, при нашата политическа класа имаше и още много допълнителни елементи, свързани с грантове и какво ли не. Тя реши в един момент, че е по-добре да търсим интеграция с НАТО. И в последствие интересното бе, че вместо да се запазят възможностите на българската армия, те бяха унищожени най-вече явно с идеята, че ето, нашите ни пази НАТО, ние нямаме нужда от това, което имахме като системи за сигурност в предишния период. Да не говорим, че Турция постави съвсем ясни условия, за да бъдем приятни ние да унищожим своите ракетни войски до голяма степен. Така че да не представляваме никаква заплаха за тях. Същевременно те нищо не са направили в тази посока, за да не представляват заплаха за нас. Но няма да влизам сега по-подробно в тази тема. Ще се върнем към а, това, което става в руското политическо ръководство. В общи линии основните тези на Путин в изказването му бяха следните, които вече ви изложих. Интересно обаче, че на фона на сравнително миролюбивия тон, който можем да видим от страна на руския президент, външното министерство в същото време излезе с заявление, че в момента НАТО започва допълнително да милитаризира източна Европа и целия Черноморски басейн и се подготвя за война с Русия. Това е официално заявление на руското външно министерство. Като тук трябва да ви кажа, че наистина много добре виждате първо какво става в Румъния с строежа на голямата база. Освен това, войските, които идват, най-вече от Съединените щати са изключително много. Преди няколко дена имаше много интересна акция на гръцката комунистическа партия, която успя да спре един ешалон с американска бронетанкова техника, която се движеше към България може би с посока към Румъния, трудно е да се каже, но гръцките активисти, комунисти успяха да спрат влака и да го върнат към Александрополис. Това не означава, че не са били превозени по-нататък тези машини, за където е трябвало, но ето, виждате, че има реакция срещу милитаризацията на региона и в съседна Гърция, където определено левицата е много силна. В България такова нещо рядко можем да видим, за съжаление, но не е изключено да се стигне до нещо подобно. А, в тая посока, ако се върнем към казаното от Турското външно министерство, там обявиха, че следят много отблизо действията на Алианса в Румъния, и че Руската федерация ще предприеме нужните мерки за справяне с заплахите, които могат да възникат от това. Ето ви го. Съответно, момента започва сторежа на голяма база и Русия обяви, че ще се мъчи да направи нещо. Има съответно варианти, по които може да се помъчи да направи нещо и предполагам, че това ще бъде свързано най-вече с възможността за заемане на цялото украинско-черноморско крайбрежие, нещо за което от доста време говорим и което ми се струва, че не е никак изключено. Тоест, като цяло, процесът е много притеснителен, защото виждаме нарастване на пръжението, независимо от това какво говорят от едната и другата страна. Винаги едните могат да обвинят другите, че те са провокирали всичко това. Другото, което можем да видим като елементи за нарастване на напрежението, е естествено това, което ви споменах преди известно време, че ръководителя на Федералната служба за сигурност на Руската федерация обяви, че терористичният акт в Крокус е бил поръчан от Украина, Сащи и Великобритания. И естествено по този начин се намира обосновка на ескалацията на отношенията с западния свят. Като това безспорно ще даде възможности за активизирането, вече съвсем обоснованото от гледна точка на Русия и обяснено съответно по този начин пред руското общество. Ще можем да видим активизация на бойните действия. Между другото, руската авиация експериментира доста сериозно през последните дни. Като казвам експериментира, значи, че нанасят, виждате колко сериозни ракетни удари по Украина и това, което не успяха да направят по времето на действията на генерал Суровикин, въпреки че идеята тогава беше негова за спиране на енергетиката на Украина, явно в момента им се получава, защото Харков е близо седмица без електричество а воденето на бойни действия от страна на армията при условие, че нямат електрическо захранване ще станат много сложни ще трябва да се разчита преди всичко на генератори. Да, те знаят много добре, че те или иначе по принцип обикновенно разчитат на генератори, но силовите структури ще бъдат изправени пред много сериозни трудности, ако се стигне до подобно пълно спиране на тока. Според мен, наистина в момента руснаците опипват почвата преди да започнат с голямата офанзива. Очаквам, че ще има такава, която ще бъде доста по-различна от това, което сме виждали до момента. Между другото, в Политико публикуваха една статия, в която опозицията в Киев се оплаква от недостатъчните темпове на сторежа на укрепления. Да, Зеленски има много активна пиар кампания, беше на обиколка по такива новопостроени укрепления и укрепителни линии срещу руската армия, но Самия факт, че опозицията започва да говори такива неща в Украина, независимо, че е натикана в Миша Дубка, говори за това, че там явно, явно има проблеми в тази посока. Ако започнем да мислим относно евентуална нова руска офанзива, смятам, че определено украинците при условие, че нямат някаква сериозна промяна в подкрепата, идваща от Запада, ще им е много трудно да се справят с нея. Естествено, зависи как са се подготвили руснаците. Първо ще видим. Ужасяващото е това, че най-вероятно ще видим вместо да се стигне до преговори. И като казах да се стигне до преговори, тук идва и мястото на Олаф Шолц, който в разговор с медиите в Германия Заяви в прав текст, че на много места в доста държави вече на ниво съветници за национална сигурност се обсъждат вариантите и условията за евентуален мир в Украина. А, и после го попитаха, ама това какво значи, че се отказвате от подкрепата за Украина, той каза, не, напротив, освен това най-бързият и естествено единственият начин да се постигне мира е ако Русия спре бойните действия и се изтегли от завзетите територии, т.е. върна се към класическата теза. Но самия факт, че той каза нещо такова, говори, че явно наистина вървят сериозни размишления, включително и в Германия по тази тема. Знаете позицията на французите, че тя пък взе да става много остра, но тя е политическа преди всичко. В това отношение не можем да твърдим, че Франция е направила някакви сериозни действия за голяма подкрепа военна на Украина, докато германците винаги дават уж заден ход, а пък са втората държава по количество на средства, които са вложени в войната в Украина. В този аспект му зададоха въпроси и във връзка с атентата в Подмосковието. Той каза, че германските служби не са имали информация относно това. Че се подготвят такива атентати. Съвсем малко и по тази тема да кажа нещо допълнително. Но в Руската федерална служба за сигурност обясниха, че те наистина са имали предупреждение от американските си колеги, но то е било изключително общо и съответно руснаците са предприели действия в тази посока като наистина имаше такива действия, ако си спомняте, веднага след като се появи съобщението на Съединените щати, руските служби арестуваха хора в различни региони на Руската Федерация, включително арестуваха и група свързана с точно тази част на ислямска държава, Хорасан, която се е подготвила да направи атака срещу една от големите синагоги в Москва. Тоест, явно имаше такива действия и аз помня, че тогава, когато коментирахме американското предупреждение, казахме и, че това е станало. Така че нещата въобще не са толкова прости. Забелязвам безумните тези, които се развиват в момента от тъй наречените анализатори в нашата страна, за това, че Русия сама е подготвила съществила атентата. Говори се за това, че там не е имало охрана и така нататък. Достатъчно е на всички тези огромни специалисти да хванат и да прочетат руското законодателство, за да са наясно, че на такива големи събития по закон в момента в Руската Федерация не може да има въоръжена охрана. И в момента те обмислят да променят този закон точно заради този тип нападения. Тоест, охранителите там не са имали оръжие. Освен това, влизането, нали, говори си за това, защо не са били вкарани веднага въоръжени групи, при условие, че е имало въоръжени групи, отново по закона, те, ако влезат в сградата с толкова много хора вътре, са ще ли да бъдат съдени в последствие? Разбирате ли за какво говорим? Това са много глупави законодателни мерки вече от наша гледна точка. Но от друга страна, ако говорихме за нормални условия, в които са правени тези закони, когато не е имало терористични заплахи от такъв тип и въобще не, не е се е мислило за нещо подобно. Целта е била да не могат да бъдат разпръсвани гражданите на страната, които са се събрали, да не може там да бъде изпратена репресивна група с уражи, която да нанесе поражения. Това е тезата тук. Тоест тук става дума за масови събирания с много хора и там не можете да пратите по принцип въоръжени полицаи. Само, че откакто се разви тая терористична заплаха, вече нещата са различни. Да, ще кажете, вероятно, ами то в Русия от кога има такива заплахи, че а, случая с театъра Добровка, с а, училището в Беслан категорично е така, но това не означава, че руските закони са променени след това. И това трябва да се разбира, когато се говорят всякакви глупости по темата за този ужас, който стана там това е общия поглед, който мога да ви дам на нещата, така както се развиват към момента. Определено е интересно, че руското ръководство отново смекчи тона към Запада. Забелязвате, че има такова послание и то идва пряко от Путин. Тоест, той някак си се мъчи да намали напрежението. В същото време си продължават и съответните послания, които са важни за оправдаване на действията, които те първа ще видим да се развиват в Украина. И естествено, те следят какво прави и Европа, НАТО и Съединените щати, а там нещата определено не са миролюбиви. Тоест нямаме някакъв двустранен опит. За сближаване, за огромно съжаление, защото по този начин единствено можем да избегнем още десетки хиляди жертви, каквито смятам, че съвсем скоро ще има за огромно съжаление. Много е важно да видим това, което направиха и гръцките комунисти, че има вариант за противопоставяне срещу милитаризацията на региона и в крайна сметка да мислим за това дали ние искаме да сме част от този конфликт. Аз лично не искам, предполагам, че и Вие също. Благодаря Ви много, че бяхте с нас. Гледайте ни до скоро.